Дамян Колев или Оменат? Съветвам ви да не гледате това видео с него, защото може да разберете страшни работи за този човек. Нека започваме, покемони. Дамян, 5 букви, Колев, 5 букви, 5 плюс 5 равно на 10. Или Оменати, 10 букви. 10 делено на 10 равно на 1. Колкото е очото на Или Оменати. Случаен нос. Не вярвате се още? Нека разобличим още малко за този човек. Викат му Малкото Хасанче. Малкото 7 букви. Хасанче също 7 букви. 7 плюс 7 равно на 14. Но ще се питате какви са само тия числа. Нека разберем, време е за висша математика, момченца и момиченца. Както казахме, Или Оменати има 10 букви. 14 минус 10 равно на 4. Той има една глава, с която мисли. 4 минус 1 равно на 3. Колкото са страните на триъгълника на Или Оменати. Случаен нос. Да, ама не. Още не сте убедени? Нека видим тази снимка. Видяхте ли? Още мале направо валят триъгълници. Дамян Колев или Оменат? Потвърдено.